Ултравиолетовият цвят, комбинация от наситено лилаво и агресивно синьо, ще властва в модата през следващата година. Материите ще са естествени с лъскави нишки, изчистен дизайн и елегантна кройка. Това, което се наблюдава също е все пак запазване на част от пастелните цветове, а също така и на някои от блестящите уръксови цветове, които създават така настроение, имат, внасят малко нотка блясък, дори в ежедневието, не само в вечерните туалети. Тази зима ще се носят обемни шапки, пухкави палта с меки и нежни цветове. Тази зима носим големи стейтмент шапки, като например ето тази съм ви донесла. Това е една красива, интересна тенденция. Действително удължава силуета, създава така малко царственост, елегантност и е съчетана с по-минималистични така силуети, изчистени и дължени. Така че това е нещо, което характеризира тази зима. Българката определено е в крак с модата. Интересува се от световните тенденции, търси съветите на стилистите, категорична е Габриела Колева. Все повече предпочита цветните дрехи, за разлика от тъмните тонове. Това, което ми прави впечатление е, че има по-голяма така свобода и желание да се експериментира и действително се търсят неща, които са видяни в пространството и което жената би искала да адаптира за себе си. Но разбира се, всяка една така има, как да кажа, има желанието да избере нещо, което наистина не й подхожда. Тоест не е някакво сляпо робуване на тенденциите и на по принцип. И разбира се, един моден съвет и за господата. Биха могли да носят много цветни чорапи, което е лесно за предприемане на такава крачка, нали, защото не е изцяло говоря за корпоративния свят най-вече.